Каква ще е реакцията на управляващите за протеста на медицинските сестри? На живо от парламента ще включим сега Лора Инджова, чийто събеседник е Даниела Дариткова от ГЕРБ, също лекар. Добро утро. Добро утро. Един друг момент има. Вчера от ГЕРБ съобщиха, че дават едно избираемо и едно, там вече ще има състезателен момент, второ място за СДС в общи листи, с които отиват на евроизборите. Добро утро. Добро утро. Всички тези политически теми ще ги коментираме. Разбира се, започваме обаче първо с протеста на медицинските сестри, който започва днес в цялата страна. Затова няма как да подминем тази тема заедно с Даниела Дариткова, депутат от групата на ГЕРБ в парламента. Добро утро, госпожо Дариткова. Добро утро. Как ще коментирате това недоволство? Казват, нашите искания не са изпълнени. Настояваме за две средни заплати като основна база за започване на работа като медицинска сестра. Кога ще се изпълнят тези искания? Аз смятам, че наистина част от исканията на медицинските сестри са справедливи, но ние трябва да търсим диалога и реалистичните обещания. Няма как министърът на здравеопазването да определи заплатите на всички медицински сестри, защото те работят с различни отговорности в различни звена на медицинската помощ. Оттам трябва да се търси наистина едно реалистично решение, което беше предложено от министъра, да се направи стандарт за това според професионалната отговорност какви трябва да са нивата на заплащане на медицинските сестри. Аз вярвам, че диалог ще бъде възстановен. Вярвам, че наистина решенията ще се намерят с едно добра комуникация с управителите на лечебни заведения. Защото наистина управителите на лечебни заведения са тези, които с трудовия договор, който се подписва в съответните лечебни заведения, определят нивата на заплатите. Означава ли това, че искането им за две минимални заплати като стартова база за работа може и да не бъде изпълнено? На този етап аз не виждам в финансирането на сектора за тази година възможност за определяне на две минимални заплати като основна заплата. Иначе брутните заплати на медицинските сестри достигат наистина в някои лечебни заведения, които са сериозно работещи, добри стойности, защото в много голяма част от лечебните заведения в началото на годината вече са повишени заплатите на медицинските сестри, в други предстои да бъдат повишени. Но те са на улицата днес. Ангажиментът на министерството е за това да осигури повече средства за сектора. Този ангажимент е изпълнен с 30 милиона повече, които ще се разпределят между общинските и областните болници. Надявам се наистина да се разсъждава реалистично, защото и за начинаещ лекар не можем да определим две минимални заплати като основна заплата. Преди да преминем към останалите политически теми, нека да погледнем към тези 30 милиона. Какво означават тези 30 милиона за една заплата за една медицинска сестра? Защото това няма как да се направи ясно. Пряка корелация между тези 30 милиона и съответното заплащане на медицинската сестра. Всяко лечебно заведение формира приходите си по няколко начина. От една страна основните плащания идват по линия на Националната здравноосигурителна каса и част от плащанията идват от Министерството на здравеопазването, което заплаща за дейности като спешна помощ, хемодиализа и други дейности. Така сформираните общи приходи на лечебното заведение се разпределят за заплати и за останали разходи на лечебното заведение, като препоръката и в повечето случаи това е така, 60% от приходите на лечебното заведение да са за плащане на персонала. От тук нататък във всяко лечебно заведение се подписва колективен трудов договор, определят се нива на минимални работни заплати, както за медицинския персонал, така и за немедицинския. И така се формират работните заплати. Разбрахме. Министърът за да не определя тази, заплатите на сектора, освен за лечебните заведения. Министърът не определя заплатите, но министърът каза, че ще даде тези 30 допълнителни това милиона за повишаване на заплатите. Да повиши какъв приходите е ходът на управляващите заведения. От тук нататък? Ние продължаваме диалога. Вчера се срещахме с официалната законова организация на медицинските сестри, Българската асоциация на професионалистите по здравни грижи, която обединява различни медицински специалисти. Разговаряхме с тях и търсиме наистина реалистични решения за увеличаване на средствата, които се заплащат за труда на медицинските сестри. От друга страна се търси подобрение на условията на работа. Но трябва всяко едно лечебно заведение да се разглежда индивидуално, защото пак повтарям от анализа, който направи министъра, има значителни разлики между нивата на заплащане на медицинските сестри. Ще продължим да следим темата. Разбира се, предстоят и срещи, предполагам, и с протестиращите, и с здравния министър, за да се стигне до някакъв механизъм. Да се възстанови. Минаваме обаче към останалите теми, тъй като ни остава много малко време. Вчера стана ясно, че ГЕРБ отиват към евровота заедно с СДС. Защо?
Защо беше необходимо това? Вече започнаха едни коментари, че управляващата партия си е взела патерица заради паниката от заплаха за загуба на изборите. Цитирам опозицията, те веднага коментираха темата. Вашият отговор обаче какъв е? Категорично няма нужда от патерица за политическа партия ГЕРБ за явяване на изборите. Винаги сме се явявали сами на избори. Последните социологически проучвания сочат, че ние имаме значителна предина пред нашия основен опонент. За първи път трябва, обаче ГЕРБ ще бъде с някой друг. На нас друг. Ни трябва наистина партньор. Трябва ни партньор, който да бъде не само наша коалиция, но и наш опонент, наш коректив. Това виждаме в Съюза на демократичните сили, защото това е първата партия, членка на Европейската народна партия. Ние сме партията, която вече повече от 10 години побеждава БСП, основният ни опонент. И смятам, че е логично и нормално тогава, когато търсим силна Европа, тогава, когато търсим едно добро представителство на Европейската народна партия в парламента, ние да имаме именно такъв коалиционен партньор. Това ще даде сила и на ГЕРБ, защото на нас ни трябват слаби партии в дясно, на нас ни трябва и силна опозиция в лицето на БСП, но ни трябват и добри корективи в рамките на дясното политическо пространство. В същото време смятам, че това ще възроди и СДС и по този начин ние ще отговорим на писмото на Жозеф Дол, който наистина иска обединение в дясно, за да може Европейската народна партия добре да бъде силна. Слушахте в бъдещия парламент. Жозеф Дол, очевидно. Но как ще изглежда листата? Това трябва да научим, предполагам, до края на март, вече да стана ясно. Водачът на листата кой ще бъде? Мария Габриел е събрала най-много номинации, разбрахме миналата седмица, но в медийното пространство се появи спекулация за името на депутата от ГЕРБ, от гражданската квота на ГЕРБ, Георги Марков. Как приемате тази спекулация? Като спекулация или един така добро подсказване, да го кажем така, че той е вероятният водач на листата на ГЕРБ? Виждам нетърпението, с което се очаква листата на ГЕРБ. Всичко това ще се разкрие на 31 март, когато ще бъде представено окончателното подреждане на всички номинирани по демократичен начин в нашите партийни структури. И тяхната подредба ще стане известна. Смятам, че това ще бъде една силна листа, с която ние ще спечелим отново доверието на избирателите. Подходящ ли е Георги Марков за водач на листата на ГЕРБ и би ли привлякал повече симпатизанти с оглед на това коалиране с СДС? Личностите за нас са важни, но е много по-важна голямата цел, която имаме, а именно силно представителство в Европа, за да отговорим на всички предизвикателства, които в момента стоят пред Европейския съюз. Благодаря ви много. Това е за сега от парламента. Разбира се, ще проследим целия пленарен ден. Какво ни очаква? Гледайте в обедната ни емисия новини. Благодарим ти, Лора.